на правото в пределите на човешкия живот и на неговото съществуване и нормално функциониране, след повече от 2 години съдебни битки, едно бебе има шанса да получи българско гражданство. Административният съд на София задължи район Панчарево да издаде акт за раждане на момиченце с 2 майки. Ето и още малко предистория. Това се случва след като миналата година Европейският съд в Люксембург реши, че държавите от Евросъюза са длъжни да издават документи на самоличност на своите граждани, дори когато не признават еднополовите бракове. За значението на това юридическо решение говорим в следващите минути с моите гости, адвокат Деница Любенова и Венета Лимберова. Те са тук в студиото. Тя е родител. Добро утро! Какво се променя с това решение на административния съд? И то, предполагам, далеч надхвърля само единия казус, бебе Сара. Така е наречено бебето, това не е неговото истинско име, но все пак е важен и индикативен този момент. Да, всъщност, поради съображение за сигурност, имената и на двете майки, и на детенцето са анонимизирани. Всъщност, това, което се случва за първи път историческо, български съд в изпълнение на решението на Съда на Европейския съюз задължава Столична община район Панчарево да издаде акт за раждане, български акт за раждане, в който на детето Сара да бъдат вписани и двете му майки. Това към момента не може да се случи, защото български акт за раждане фигурира майка и баща. Това, което всъщност е важно да бъде подчертано, че ние сме предоставили на район Панчарево испански акт за раждане на детето, в който фигурират двете му майки. Това през декември 2019 година. До този момент, всъщност, детето Сара 2 години и половина по-късно е без гражданство. Какви проблеми създава това? Как едно дете реално може да функционира без документи? То го няма, фактически, защото човек без документи какво не може да пътува, не може да кандидатства за ясла, детска градина? Точно така. Казуса на бебе Сара въобще не е изключение. То е масово, най-вече за хората, за ЛГБТ и хората, за гей хората, които живеят извън България, създават семейства, имат деца. Те са в невъзможност, както в случая на бебе Сара, да пътуват, но те са в невъзможност и да се завърнат да живеят в България. Те не са идвали в България, откакто се е родил бебето. Роднините не са виждали внучето. Едната баба, българската му баба е успяла да пътува до Испания, а дядото обаче, здравословно състояние е такова, че не може да пътува. Той е виждал внучето си само по скайп. А сега ще могат ли? Това решение на съда означава ли, задължава ли автоматично българските институции да издадат тези документи? Всъщност в момента тече все още срока за обжалване. Тоест общината може да реши да обжалва, което би... делото ще се развие пред Върховен административен съд. Аз искрено се надявам, че няма да се случи за това, тъй като имаме задължително решение на Съда на Европейския съюз, което задължава българската държава да се съобразява и да признава семейства законно формирани в друга държава членка, включително родените в тези семейства деца, без значение сексуалната ориентация на родителите на детето. Тоест и занапред, когато има такъв подобен случай, не трябва да се минава през сложни, дълго проточващи се съдебни битки. Така абсолютно. Всъщност решението на Съда на Европейския съюз вече се изпълнява в държави като Унгария, Полша, Румъния. В резултат на него Германия започна законодателна инициатива. В резултат на това решение Европейската комисия започна законодателна инициатива да признава семейните отношения на европейско ниво. Венета, вие за колко подобни случаи знаете? Този с бебето Сара придоби някаква публичност. Предполагам, че има и други такива. Имаме неформална група във Фейсбук. Там сме над 150 вече родители. Тези, които се знаем. 90% от тях живеем в България, отглеждаме децата си тук. Аз затова бих разширила въпроса. Докато за бебе Сара сега има шанс администрацията да издаде този акт за раждане и да признае връзката с двамата родители, тези от нас, които раждаме и отглеждаме децата си в България, все още сме в ситуация, в която няма как да създадем правна връзка. Кое е най-сложното нещо за вас в една такава ситуация, в общество, което функционира по ясно определени кълъпи и матрици? В ежедневието всъщност нямаме никакви проблеми. Ние сме много добре приети, както в приятелския си кръг, повечето от нас с роднините си, детските градини, училищата. Проблема обаче идва, когато трябва да говорим по административни въпроси. И трябва да обясним
как така едно дете има две майки. И за администрацията, за болниците, когато станат по-големи децата за училище, това вече е проблем. Имаме немалко случаи, когато детето е в болница, идва едната майка, тя заминава в командировка, примерно тази, която е вписана в акта за раждане. Другата майка често бива и отказан достъп. Тоест, в момента, в който детето ти има нужда от тебе в болницата, ти няма как да влезнеш в тази болница. За щастие, благодарение на човещината на хората в България, успяваме всъщност да се справим с такива ситуации, но много по-тежки ситуации биха могли да възникнат, защото правото е такова каквото е и правата трябва да се изпълняват. Важно обаче тази бюрокращина и тази слепота на администрацията да прекъсне и да види децата. Благодаря ви, че споделихте първо личните истории и че засегнахме тази тема, която е важна. Не просто победата на бебе Сара и нейните две майки, а на всички хора, които са в подобна ситуация. Тази сутрин продължава след кратко рекламно прекъсване.